Нека се помолиме за това, Бог да ни говори през нощта. Всяка вечер се молете, Господи, Ти ми говори. Запуши устата на дявола и Ти ми говори през нощта. Ти ми говори, Ти ме учи, Господи. Защото е много важно през нощта кой ще ти говори. Много е важно кой ще работи в живота ти през нощта. Така че Ти ми говори, Господи, през нощта. Ти ме учи на леглото на постелката ми. Ти ми говори в сърцето, в ума, със съновидения. Господи, Ти ни говори, Ти ни учи и Ти действай. Докато ние спиме, Ти работи. Нека Твоите ангели да работят. Докато ние спиме, ние те молим в името на Исус Христос и никакво зло да не се случи. Никакво зло. Псалм 91 казва, Псалм 91 казва, нито ще се приближи язва до шатъра ти. Нито ще се приближи язва до шатъра ти. Никакво зло няма да те сполети. 10 стих. Нито ще се приближи язва до шатъра ти. Зло няма да ти се случи, язва няма да се приближи до твоето жилище. Никакво зло няма да те сполети, нито ще се приближи язва до шатъра ти. Нека се помолиме. Господи, никакво зло да не ни сполети и никаква язва да не се приближи до шатъра ни. Никакво зло да не ни сполети нас и семействата ни и никаква язва да не се приближи до шатъра ни, до жилището ни. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят във всичките ни пътища. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят във всичките ни пътища. В името на Исус Христос се молиме и Ти благодариме, Свети Господи. И нека да кажем на това амин.